Средно училище Васил Левски, град Бяла Слатина, обявява прием след 7 клас за учебната 2024-2025 година. Професия организатор и интернет приложения. Професия от професионално направление приложна информатика с разширено изучаване на английски език. Специалност електронна търговия. Една паралелка от 26 ученици. При избор на професията организатор и интернет приложения получавате комплексно обучение по специалността и качествена подготовка по общообразователните учебни предмети, професионални компетенции и умения за използване на съвременни интернет и уеб технологии, знания и умения за проектиране, разработване и поддържане на електронни платформи и сайтове, ключови компетентности за професионално развитие, обработка на информация, учебност, финанси, контрол, анализ, маркетинг и реклама, управление на база данни, общи и професионални приложни програми, интернет и уеб технологии и други. Наученото е съкровище, което следва собственика си през целия му живот. Средно училище Васил Левски. Бъдещето започва от тук.